И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, където днес ще правим реакция на Six Seven Horror Short филма. Но преди да започнем видеото, се абонирайте с камбаните, за да не пропускате когато кача нещо ново. А сега нека да започваме, като малко усиля звука. Той е достатъчно увеличен. Добре. И звъни на някакъв номер човека. Hello? Hey, what's the last 2 digits of your phone number? 67? Oh, 67. What? Jeez, Layla, don't sneak up on me like that. Well, I thought you wanted to play. Oh yeah, I got something I want to try. Well, Ще играят на Ouija board. И той се включва. Това е фейк, нали знаете? 1, 2, 3. Okay. Are there any spirits here with us tonight? Ще има ли духове тази вечер, май? Така казвам. Did you do that? No, I didn't do anything. Okay, my turn. Spirit, what comes after 4, 5? Six, 7, 6, 7, 6, 7. Bentley, you're not supposed to take your hands off. И че е брейн ротнат. Надявам се влазане в брейн ротвам. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Спри да повтаряш ми. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Knock it off! You're making it angry! 6, 7, 6, 7. То продължа. 6, 7, 6, 7. Bentley, quit it! Разбрах. No fun. What was that? Sounds like footsteps. Now shh. 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 6, 7, 6, 7. Това е когато сте брейн ротнат и повтаряте сам Six Seven. Guess what? 6 часа и 7 минути. 6, 7. Значи, хора, единственото, което ме очуди, защо човека, ето пич, не да го виждате тук, постоянно когато види 6 и 7, повтаря Six Seven. Защо става това? Той не спира да повтаря и накрая умира. И единственото, което не ми хареса е, че буквално момичето е това. Нали видяхте това момичето с Ouija board се появи точно след като свърши разговора на този човек. И да, това не ми хареса. В смисъл, може някой да ги е джимскернал. Затова абонирайте се за канала, за да не пропускате когато кача нещо ново. А сега, чакайте малко. В следващия шорт ми предложете какъв хорър шорт филм да качвам още.
Сега от мен, чао!